Здравейте хора, аз съм Ариан, както виждате тук ще играем Catch the Red. Тоест може да е 2015 или 2016. Ще започне една поредица на моята кариера с Маркче, който ще направим сега. И дано да не лаги. В принцип на мен такава игра не ми лаги. Дори тази игра не ми лаги. Дано ви хареса поредицата. Доста поредици казвам, че ще правя. Да. Сега нека да изчакаме малко. Ето, тук що като казах, нека да изчакаме. Въй! Забравих едно нещо. Знаеш как? Не, ще включим обаче. Сега Ню. Така, извинете за... Не, ети саунда. И саунда. Yes. Малко лава. Извинете обаче трябва да правим на точката първо. Готово вече. Да. Ще увелича. New. Води. Ще бъде мускулест. Среден. Hairstyle. И така, значи в кефи. Ти фациал hair. Ти outfit ми. Така. Не. Знам как ще да като е бак машината за мелене. В принцип си избирам балансиран. Името му ще е Звярско. Beast. Intense. Става въпреки, че то няма да се чува. Обаче, така, да започнем първия ни матч. И да нови хареса поредицата, може да се абонирате с мен. Знам всичко. Майстор Ghost. Тя спечеля ето тази титла. United States Championship. Който гледа Catch ще знае половината неща, кои сме... Main Event. Ще знае половината неща, които правя. За които говоря. Пък тези, които не гледат Catch, може да погледате, ако искате малко, и може да ви хареса. В смисъл, аз лятото на 2015-та почнах да се заебявам много с Catch. И да, и тъй продължи цялото ми заебяване. Да, дано ви хареса поредицата, казвам пак, ако ви хареса поредицата, дайте палец нагоре. И да, може да се абонирате за мен, който не се е абонирал. Strongman. Тия ще ги скипвам. Защо? Когато играем с нормалните супер звезди, т.е. с Кичиска Джонсона, Ролинс, Леснер и такива, няма да скипвам сега, ще скипвам. Ей, батка, ти много ли ми се правиш, бе? Ти много ли ми се правиш, момче?
Момче, знаеш ли кой се омаза, бе? Знам всичко, играл съм поне 5 пъти в живота си тази игра. Момче, виж как те натопи. Гледай са. Мастер плюс. Билето били. Давай. И синеч тайм. О, време за финиш. Какво беше? Ами да. Едно. Две. Ай, стига. Това е време за финишер. Everybody run for all, some fall, this is Beckham. Да. Изиграем поне 3 мача или 2, не знам. Ама ако е с 2 мача, много кратко. Big goal! Първата им победа в Catchmania! Аз с един същ герой на кариерата си играх. Единствено с Монстър. Гащите на Халк Хоган. Яко. Какъв кариер ранг. The Understriker! Вече ще практикувам си сигурно по друг начин. И между другото играта, ако се чуете как толкова бързо инсталирам и когато качвах клипа я пуснах и когато клипа се качи беше на 50%. Нали смисъл клипа се качваше бързо. И да. И от Aptoide. Иначе аз по принцип миналия път си инсталирах от браузъра. А пък, нали сега от Aptoide. Аз само завеждам защото няма. Дефет Антонио Деферанс. И сега ще ми влезе друг. Дефет Ханстън Дейв. Ще избирам. Не. Ханстън Дейв. Защото там пише Дефет Ханстън Дейв. И Ханстън Дейв ще бъде. Хубаво, няма да бъде много дълъг и този клип. Само да напомня да си абонирате. И вие клипа, ако ви е харесал. Тоест, ако проектата ви харесва, ако проектата ще ви харесва, и ако ви е харесала, и ако ви харесва, дадете на палче нагоре и да оставите някакъв коментар, да ми предлагате идеи какви игри да играя. Искам да е хубаво за вас и хубаво за мен. Хубаво за мен да има абонати, показване и харесване. А хубаво за вас е да гледате клип с стил. Да, знаете кой ме предвид. Тъй, че кажете си. Фейсбука ще се изпише някъде на екраните си сигурно. Да. И Twitter също. Аз само тия неща правя. Чай също направи надолу. Тя между другото Google вече намалиха, защото всеки като вижда, че струваше 20 лева, тя сега в момента е 2 лева. И то просто не се струваше за така игра да радиш 20 лева. И сега в момента хората, нали, си я купуват сигурно. Ма не знам, на мен все пак би ги дал 2 лева вече. Един път да ме докосне, мисля, че ще направя перфект матч. И за малко блок. И момче. The Master of Us. Синич тайм, синич. Шуптам туш. 1, 2,
Майка му. Добре, сега вече до тука си. До тука си. До тук. Едно, две, три. I'll take it sales. И кой ще отлича? Ой. Хора, това ще е за клипа. Дано ви е харесал. Да, как казах. Ще го кажа пак за тези, които не са чули, които имат малка памет и тъпа слух. Ако ви е харесал клипа и поредицата, ще да ви харесам. Да лайкнете, за да продължа. Да се абонирате, за да правя хубави клипове и да ме насърчавате. В коментарите може да пишете коментарите може да ми пишете идеи какви игри също така. Защото вече главно ще се мъча на тази игра да направя всичко идеално, суперско. И така. И за тези, които... какви говоря? Следващия матч е с Русия. И това ще бъде всичко от мен и до скоро!